Ти да дигал спут. А чим си се так дигне лагано, му пикне команду напред. Не да на нос. Не факе тъй не му бързо, пичкова. А йо, не, о, не. Ти се знаеш. Стало ли си? А то е беда. Аж вие како пролази в Бриска, не, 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 не. Не е бързо. А без мотора. Той е делта. Има, но има, е. Има.